много размествания. За сега водачката си остава временна. Кристина Правдина от Русия. Още една гимнастичка, която не сме наблюдавали до сега. Гингер. Чисто изпълнение с амплитуда. Такова прихващане, ако се изпълнява. Егер. Две предлитане до тук. Ткачов. Изтърва се. Виждате. Млада състезателка, 16 годишна. Технически много. Изключителна техника има това момиче, но виждате, хвана се и се пусна. Това, което преди малко ви споменах, че състезателя усеща, че ако задържи хвата до край, ще се изтърве много по-напред. Ето, виждате сега, хоп, хвана и се пусна. Усети, че не е хванала както трябва. И приземи на краката си. Споменем, че при изтърване от уреда състезателките имат определено време, на което 20 секунди да се върнат на уреда. Отскокът две оттегнати, превъртени назад. За които 20 секунди трябва да се съберат мозъка, да се концентрират. Да си сложат магнези на дланите. Ако нещо друго трябва да поправят.